Е, трансформа е пред нас, бе, ще стигнем. А! Е, то зависи от картата, бе. Имам въпроси. Които нямат отговор. Бърках мотора! И си паднах на газа на първата секунда. Здравейте, аз съм ShadowHex и добре дошли в днешният епизод на GTA 5, където ще играем гейм мод, който не сме цъкали от наистина доста дълго време. Даже този май изобщо не съм го правил и на клип. Поне не се сещам. Та ще играем не трансформиращи състезания, а трансформиращо сумо. Та ще се позабавлявате наистина много. Гарантирам ви. След като изгледате видеото и ако ви е харесало, не забравяйте да щупите лайк бутона, като ако минем 5000 лайка, ще направим епизод 2. Разбира се, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. А точно след 10 дни ще бъде качено видеото за 10 годишнината ми от първото видео. Тогава ще разберете за раздаването, за голямата изненада, която ви готвя и още куп неща. Така че не го изпускайте на 10 април от 15:00. А сега ви пожелавам приятно гледане. Това ще бъде болка за умиране. Ти... Освен да умираш днес, май нищо друго не си постигнал. Сега ще спечеля. Само гледай. Мотор ми даде, ми даде сафари мотор, аре кажа. Сабре турбо, брат! Поне се движиш. Не! Накосам. Накосам бях да не се движа повече. Ай за тебе, то те мина и ме тръпя с моторчето, е, брат! Ей, Джей, здравей! Убих един. Писа ми вече. Първи кил! Смяна, Севестра, ау! Лекичко съм. Не, той е тръгна зад мен! Иска да ме боцне! Той се преби! Това се Севестра, възможно най-бързо. Това се опитвам да направя, но нямам смяна! Чакай, някакъв ме гони, удари се. Това се беше опитал да те шибне отзад. Мога ли да мина? Не, явно не мога. Ще се самоубиеш, бягай, бягай, бягай. Кометата идва за теб. Да, знам, смяна! Бог зил! Свободен, мъртъв си. Не, няма! Всъщност никой не те гони в момента. Ако не биеш на очи, ще оцелееш. Отивам за следващото парче. Да, видяха те, видяха те. 8 F-а те видя, 9 F. Мерси! А не, това е... Да, това е 9 F. Ай! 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 Хелп! Васко, Васко... Айде, сай, той мерджака ще те нападне. Няма! Няма, не давам! Не давам! Натуле към смяната, Василия, напред има. Бързо. Идва за теб! Аааа! Убих го! Браво! Не, помощ! Помощ! Пускай хикса, пускай хикса! Не мога! Трима са! Мале... Еми, опитах се! Така... Ай си си мият помощ. Аз съм с Шутаро. Е, не мога да бия с хикса. Мисля, че ще му пребивам колите така. Да видим сега. Бестия! Добре, това става. Аре, аре, моля ти се, моля ти се. Аз взех окей нещо. Оп, тоя с мотора ще го изнеса. Убих го! Димитров, рип. Съжалявам. Димитко. Тук има един с... Опа! Ела, ела, ти наше ли ще закачваш? А това не си ти. Бай, Иван. Наше не го удари като хората. То сме го заклещили, ама се измъкна. На нашата си позиция. Винаги на дъното. Аз сме единствения жълт, който взе. Оп, това не ме оцели, съм уби се. Това ти ли беше, бе? Помощ, помощ, помощ. Стой! Убих го. Не, what? Бах ти вързията, идва монстре. Дай да разкараме дебеля. Чакай, трябва да си сменя колата, не знам какво ще разкарам. Знаеш какво? Ева. Ай! Колко демидж! Колко демидж ми наби! Ай, самоубийство! Минах под него. Трябва ми нещо по-тежко, това е бързо, ама искам тежко. Аз съм също. Тракс! О, красота, красота, красота. Това пич как? Аха. Чакай. Ще ти покажа една магия. О, не. Гледай го, къде кемпи, бе? Виж го, то червения. А, ти за него говориш. А, моля, не го помръднах! Абе, пич, къде си? А, самоубий се, добре. Уплаши се!
Добре, аз ще се кача да си взема поправка една. Да, и на мене ми трябва. Мистър Джубиле, заминавай си. Буе. Стои гигантско нещо! Ела. Къде има поправка, бе? Кутийки ми вкараха 3% демидж на мотора. Да. Кутийките вкарват на моторите. Това се опита да ме убие, се самоуби. Май го убих! Не! Не виждам поправка никъде! Аз намерих поправка. А, не, взеха ми я. Аз мисля да остана с тая кола. И аз това правя. А, монстър е? Добре. Помислих, че се самоуби. Не мога да намеря поправка! То няма! 33% от скоковете ми! Намерих една! Ето, намерих една. А, не, не. И педалче я искам. Не ти я давам. Тя долу ли е? Горе, горе. Слетичката ти я показва къде е. Аха. И двете са горе. А всички са тичат към поправките. Много ясно. Абе, това си ти пред мене, бе! Ти какво си мислиш? Подава буст. Къде е? Монстре! Не! И за мен е поправката! Не! Мизерник! Моя, какво прави, бе? Леко те нападна. Да, аз виждам. Трябва да направя една последна смяна. Мале. А! Не те пипнах по принцип. Няма, аз ще оцелея, ама не... Къде е тази поправка? Ле, ле! Аз не знам как ще кача да оцелея. А то горе или долу е това? Червеното е, червеното. Ей, тука долу е. Мале, брикей, да го порязах през устата, брат. Опа! Давай! Комбо! Дръж! Дръж, това го печелим! Браво! Моя го уби! Трябва да спечелим! Успях с 100 мъки, убих камиона, успях да се кача с 100 мъки и ти ме спря. Ай сега не ми казвай, че тази саможертва беше напразна. Добре, добре, браво, браво, браво. Ако не се бях жертвал за тебе... Да, с 100 кани с куда на 6 кила, let's go! Така. По? Аз съм с револтера, да го сменям ли? Не. Ууу. Така, има един приятел, който не мърда и аз ще си го избича, за да взема един кил. Той е пич, а къде се крие жената? Мотор влезе в знака. Нали знаеш, че с моята кола няма шанс по принцип? Аз си ги търпуша. Оп! Добре, не взех кила, но нищо, умря. Ти къде си? Най-долу. Търся си жертвички. Лош. Аз съм ти жертва. What? Убих две афаката, гордея се за себе си. Ти ли си в центъра сега? Не. А, той го убихме. Лелей. Василе, внимай. Чакай. Един бакшиш. Оу! Нема бакшиш. Монстър ненормален. Няма да сменяме. Убих... Убиди миткото. Как? Не съм го пипал. Буквално го босна, че му поговориш. Е, да, бе, ама след това той си оцеля? Не оцеля, буквално го изстреля на 5 метра. Аз друго видях. Ми, това е проблема с сумото, всеки вижда различно нещо. Трябва ми репеер. И на мен. Монстъре, искаш и да ти го боднем. Не. Ач, каква наздравица. Ай, как да си го взема този репеер, бе? Той изчезна. Как го закачи то? Аз ще сляза надолу, обаче. Някой? Ба, я ми изпрати приятел! А! Да ми изпратиш приятел, не себе си! Не ми пратих ти и Белия и мене. Аз това Белия ще се опитам да го... го разтупам. Ела бе! Ау! Лош! Ох! Чай, че друг из... Бягайте, бягайте, че ще стане лошо за вас. Как спрям? Убихте! Не! Мама мия! Не исках да минавам от тук! Леш. Манана! Помощ!
Обърни ме, помогни, моля ти се, тук ме нападнаха 20 говна. Ех, че сте гнусни, гадни кампери! Айде, бе! Буледжити, добре. Малко лекичко, ама... Това ще го хвана ли? Добре, хвана го! Всичко, което е супер ску... мога скочи това без това. Не, взеха ми го, защото се обърнах по таван! Браво! Имаш дървото ме спаси! Боже господи! Тук извадих късмет. О, а то Беля го уби, то Беля нещастник. Се тимва с един да ме убият. Ти умря ли? Да, в смисъл, опит, как... Аз съм на дъното, не ми дава да се кача, как да се кача с това тарак? Аааа! Да, ти смяна, а ти си лесни. Взех лимузина. Трябва ми смяна, обаче... Оп! Ми трябва и тежък репер. И няма репер. Това беше грешно. Давай, смени! Булит! Так, нормален булет, оле. Нърв. Има репер долу! Изчезна. Слизай долу да... А не, не трябваше, рамо. Мале, че се начука. Идва ти за теб. Внимавай ти. Зави добре. Не го мисли. Добре, пропусна, пропусна. Той пропусна, ама ти как ще се поправиш? Вече няма поправки. Да, знам. Няколко хубави удара. Бързо, бързо към центъра. Убий синя задължително. А! Не! И педалчо спечели. Еми... В последната секунда буквално влезе. Но имам най-много убийства. Така, айде да видим колко ще оцелем сега. А монстъра си сети да дойде. Я да видим какво ще ни даде. Шафтър GTR, това добро ли е? Много е добро, не го смени скоро. Добре. Оле-ле. Мъртъв съм. Пак се самоубих. Ола, ТВ, то ще го убия, то ще го убия. Ела. Опът! Ей, бах ти вързалия пич! Ти да не си синьо говедо. Да, идвам да го преследвам то с малкия. Шебек. Ела, ела. Ще скача. Не, няма да скача. Пак ми лагват някакви неони, бе, помощ! Ела, брат, бе! Ти си го преграде? Оп! Ей, а, умря! Добре, зачете ми го на мен убийството. Тук има скокче. Прескочи го тоя пич. А, Василе, ти картинга. Смения. Смения, моля те, бързо я смени. До тебе е смяната. Помощ! Картинга те съсипва. Да, виждам! Леле! И целият му отбор дойде с теб, при тебе. Как е възможно, бе? Ай! О. Майко! Смяна, бързо смяна. Камион. Това не е зле, това не е зле. Само срещу супер коле, само срещу всичко друго е добро. Добре. Мале, как се опитаха да ме изгърбят. А то от това ще бяга. О, то го хвани зад го удари. Бързо, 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 бързо. О, опа. Не. Смяна? Няма смяна. Тебе има много, не си трябва смяна. Севестра. Ужас. Браво, Васе, взе перце. Да, знам, чакай, трябва да поправя обаче. Къде има поправка? Абе, после като ги махнат... Май отгоре поправката. Не, не. Да, отгоре на горните етажи. Гуните! Усещам и виждам! Мале, добре, че ме пропусна. Жълтя ти дойде на помощ. Бягай, Васе! Бягай! Лей, добре, че има стени! Лилей! Рик. Кафяв. Айде. Айде. Успех! Взех Осирис. Аз ще взема... Зорузо, добре, добре. Ей, тото искам да го препляскам. Ай, много добро. Чай ще помогна за това. Ох! О, и формула. Става формула. Опа! Лека! Лей, внимай! Вали! Убий го този синя отзад. Това беше много... Не! Идвам, идвам, идвам! Не! Ще оцелееш! Леле, как те спаси! Оооо! Леле, Василе. Мама мия! Мама мия! Ох! Това беше... Най-късметлийското оцеляване! Че буквално падна върху човек, който падаше. Да, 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 да! Убих още един. А, този си телепорта след като го убих. Много яка игра. Чакай, чакай. Тук има едно приятелче.
с моторче. Давай, браво. Няма мотор. Е, падна, падна. На зеленото обаче. Мизерник. Васи. Не. Васи. А той? Аз се махам. По-добре да ме няма. Искате, много те иска. А, смених се на мотор! Чуде се аз дали да не си сменя. Еми не знам, аз без искам. Знаеш какво, има доста време. Отивам аз да се поправя първо. Така. Поправяме. На максъм. 1% ми се щупи мотора от кашони. Леле! Леле, това дебеля какво ги прави? Това дебеля какво ги прави? Да го убия малко. Чакай, чакай. Меса! Помощ с това с Нисана. Идвам! Така, трябва ми бърза кола обаче. Нисан имаше, сега дали ще има още? Брат, той се телепортва! Не мога го убия така. Ой, Димон, драгнахме се! Аре, монстър, за тебе сме! Поправи се! Не си. Чакай, не ми трябва да се поправим, трябва ми е то да умре. Ама ти не го целиш. Той лагва при мене, той е на съвсем различно място, те минават през мен просто. И другия и този. То с бялото трябваше да е мъртъв вече, защото го бутнах от картата, той се телепорта просто. Ооо! Давай, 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 печелиш, печелиш, печелиш! А, мой! А, това какво беше? Или умри, аз съм дух просто, аз нищо не им правя. Поправи се бързо. Призрак. Але, той е с... Падни бе! Няма. Падна на рампата. Монстър е, ще умреш от взривяване. Няма да умра така. Чакай да се поправя, брат. Как да не умра от взривяване? Тая игра е букук. Ама така като дам букук, ме го дам. Умри с мене. Не мога, няма поправки, махнаха ги. Съсипан съм, не мога, аз не ги пипам. Съсипан съм, вика. Виждам. Смени си поне колата. Аз ще направя, не виждам друг избор. Е, гледай ги, какво бъдат към мен да ме убият, ма махнете се! А, е, без гума си. Как ще спечеля, бе? Пойма, шефе? Шефе? Повзе, ай! Момче, какво си мислиш ти? Че имаш шанс срещу ванчето? Не, брат, как ще махнете поправките, бе? Не ще те ли да спечеля малко аз? Ох, ами беше наистина тежко. Вие виждате само 17 минути, а ние играхме близо 2 часа. За другият път вече съм трениран и съм сигурен, че ще се справя по-добре. Ако искате да гледате друг епизод на тези модове, не забравяйте да пръсте лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за канала ми, ако сте нови. Благодаря ви, че гледахте. Бабай и до утре!